А на Коледа интересно е, че по-скоро по-малките населени места повече запазват традицията. Защото, примерно, ние в градовете не сме ставали коледари, обаче Мишо е бил коледар. Да, при нас. Ами като е, може би на село е по-лесно да имаш коледар, защото сте общност все пак някаква. Познавате повече, защото... Не само това. Не само, как ще обикаляш по блоковете. Българските традиции всъщност те са се развили, когато България е била 99% аграрно-селско общество. Те са се развили именно в места, където имаш къщи, поля и така нататък. И когато се създават вече градовете, което е нещо съвсем много, там много става трудно хора, които не се познават, на кой в панелката ще ходят да чукам, да му... Обаче, Мишо, точно това, което ти казваш и това, което Лазарките къде в София ще пуснат? И което Мишо каза току-що. Вие сте на село, вие сте едно общество и сте заедно. И си представи колко е нелепо ти на село да не си познаваш комшиите. А колко е нормално в големия град ти да не си познаваш комшиите. Да. Никога не съм се замислял за тази огромна разлика. И може би в града си кажеш, то какво идва при мен е само да ми... Какъв е то, аз не го познавам. Какво идва при мен, иска нещо от мене. Пък на село си, нали, си казват, те за здраве да кажем повече. Го приемаш, всичко те познават. То че те познават от дете, примерно те. Да, и те познават и другите деца, които са от селото, нали също са... В града ти въобще нямаш достъп до мен, Мишо, защото ние имаме долу врата на входа, после имаме втора врата, после до нас апартамента ти трябва да звъниш на звънец. Но има нещо, което ни обединява. На село аз мога да седа в къщи, гледам Мишо и 5 човека застанали пред оградата. И го пускаш в двора, а пък в града трябва да влязат у вас. Да. Вътре. Как ще пуснеш Но ги 10 непознати хора? Събранието на входа и събирането на такси обединява. Тогава се виждат Това са нашите съвременни коледари в града. Човека за водата и домоуправителя. И Viber групата на входа, където се разискват разни, кой е повръщал на първия етаж деска в 5 сутринта. Но точно за водата могат да ги правят и коледари директно и да комбинират и двете. В коледаря? Ти искаш да изкараш още повече пари. Значи по традиция на коледаря трябва му се дадат пари. И Мишо иска Ето това е на хората, които са IT специалисти, които на компютър работят. Той иска да може две работи по едно и също време да ги работи. Да. Коледар и проверява померите и ти ги отчита. Така ще влиза у вас да ти изпее една коледна песен и готово, не знам. Какъв е проблема? Даже Лазарка сега може да ти наскоро минаваха, при мен не можеха тъп. Защото много хора се бунтуват, нали, с навлизането на чужди традиции или примерно с омърсяването на нашите традиции с елементи от Запада, но примерно мен ми беше много интересно, когато разбрах, че в Япония се празнува от известно време много усилено се празнува Коледа, като Коледа обаче е по-различна. Там задължително имат съвсем друга традиция. Знаете ли каква е тя? Каква? Да се излезне и да се яде KFC. Да, защото KFC са наложени Коледа да се празнува в Япония. Не съм сигурен дали и в Китай го няма същото, но са го направили и там се излиза и се